Ах няма, сигурен си. Ядраш малко. Я снимай. Какво лъжиш, бе? Какво лъжиш, нямаш търка? Стой, бе! Стой, бе, нямаш търка? Дали нямаш търка? А? Дали нямаш търка? Дали нямаш търка? Нямаш търка? Нямаш търка? Какво лъжиш, бе? Какво лъжиш, нямаш търка? Стой, бе, само! Ай, давай! Дали нямаш така, а? Те трябва да си. Ай, давай! Давай, давай! Давай, он може все! Он крака ест, все ест! Давай! Изчезай! Не, давай, че си бъдем така. Ти какво лъжиш, бе? Не, бе, смотрите. Що лъжиш, че нямаш така? Що лъжиш, бе? Що лъжиш, че нямаш така? Слиш, бе, брат? Дали няма така? Това му пари аз. А? Дали нямаш така? Де си бая парите, бе? Остей ще не на някой друг. Он лъжи. Он сказал меня не слуги, а деньги заберут от люди. А он му взял ест. Поправка, как ты един африканский обрашка отбором. Что лъжишь, бе? Ты живешь? За что лъжишь, бе? Положиш, бе! Армайз! Те спърши, бе! Чистачките ще ги убери, те спърши! Няма да ги взимаш, чистач, пър...